Раковски обвързва събуждането на българския народ със знанието за величаво историческо минало. За него в родната историография е казано почти всичко, но премалчаното продължава да бъде табу за широката ни общественост. В книгата му «Кратко разсъждение върху тъмните и лъжовни начала», на които е основана старата повестност на всички европейски народи, Раковски публикува за първи път в света съпоставка на българският с санскритският език и стига до извода че огромно количество корени думи са еднакви и имат едно и също значение. Това го води до извода за древния происход на българския език и за влиянието, което той е оказал на другите езици. Книгата е издадена за първи път в сръбска книгопечатница през 1860 г. в Белград, а в нея ще видите Раковски в една друга светлина, в която е по-малко позната.